Здравейте всички, аз съм Финдеге, тук съм с Християн, Виктор, Ицо, Бобо, Габриела и Христина. Да, събрали сме се доста тук. Ти кажи на Габриела да даде екипа да снима за YouTube. Да. Да, за YouTube. Да. Добре. Да, Габриела, побъркаш. Да, пуснал съм. Това ще го кръстя зад кадър, чухте ли? Зад кадър. Добре. Да оправим грима. Да оправим грима. Много се гримирам. Чекайте червенка домат. Знаеш как се мочи? Его, грим. Мочи. Кой какво? Кой бе? Къде? Кой къде какво да стои? Дай. Някоя игра ще снимаме ли? Например. Аз има на идея. Шик! Ама ние сме снимали знаеш колко пъти тук. Ага. Да. Направите една. Миналите клипове от където който... Ма ти снимаш само влогове, повече влогове снимаш. Да, Невярно, има и геймър канали. Добре, ще спорим после. Аре, кажете здраве. Вие за първи път сте в клип, нещо кажете. Добре, това първо няма да изряза. Кажи не. Перфектен чехал за YouTube. О, радост! Какво правиш, радост? Я малко гуми да видя. Тон. Ма тебе не тащам. Че си уволнена. Та-да-да. Как се 4 пъти повторила? 4 пъти ми казаха, че съм готина и ни бите разправят вече си човека. Чулата е много... Каза ми нещо, което майка ми го повтори 100 000 пъти. Кое? Кажи е. Няма! Това ще ми изрежа. Айде да спаваме. Няма. Дей, пауза. Пауза и отиваме до там. Аре. И тръгваме Така, с левото. Християн ще кара и ще снима едновременно. В момента кара. Чакай. Чао! Кажи чао. Ади бе! Аз не мога да бия човек с наръка карам. Не, виж мога. Тръгваме. Караме. Абе! Гасна! Абе, тръгваме ли? Снимам. Снима ли как пускам? Не. Снимай как трепя. Чакай. Снимам. Уж не харесваш да те снимат. Габриела се навежда, защото камерата няма да хване много и висока. Ау! Говоря наистина. Бъртележката е зерто. Не е зерто. На къде отиваме? Отиваме при баба и дядо. Не, чао. Къде бе? И двамата само без неща. Какво ще правите докато ни караме? Интервю. Ами, какво съм в Финбеге, така. Няма представа какво ще караме.
Няма да кажа, че какво ще правите там. Имаме крака, какво мислиш, ще правим? Ей, ти! Мога ти хвана. Дай. Дай! Дай да снимам, докато си я вземеш. Така, тук има бой за шапка. А, да. Ми да! Колелото за какво е? Хем да се кара, хем да се... Тихо, че снимам клип за YouTube. Като не, един клип не мога да снимам с тебе. А? Той не снязи клип. Да. Един клип. Един нормален клип не мога да снимам с тебе.